моята мечта. Мястото, където аз съм роден, мястото, където аз ще умра. Започнах си живота в един прекрасен град. В една прекрасна вечер появих се в този свят. Живея в общество с хора без души и критерият за всичко бе думата пари. Корумпирани чингета, политически игри. Ешелонът на властта не е място за шеги. Президенти и министри борят се сега до кого да преебе, за да вземе той властта. Кой по-добре ще защитава нашите права и кой ще ни отвори пътя към света. Всички се приказват, но нищичко не казват. Все за нещо според за демокрация се борят. Пазарна икономика, шокова терапия. Към тези думи вече изпитвам аз апатия. Че не нужно е това, което правят те. Осъзнах го още аз, когато бях дете. Социално слаби, социално силни. Всички с психики толкова лабилни. А в този живан свят нима не го разбра. Оцеляват само силните сега. От малък още аз започнах да крада, защото нямах джоба, си пукнаха пара. Майка ми е болна, баща ми уволнен, дядо ми е стар и вече изморен. От социални грижи получавахме пари, но те и за храна не стигаха дори. И ето аз размислих, започнах да крада, за да сложа джоба си някоя пара, за да мога да живея като нормален мъж, за да бъда аз щастлив поне веднъж. Започнах да разбивам заключени врати, крадяха светофони и скритите пари. На черно ги продавах, но парите разпилявах и пак оставах аз без пукната пара. И ето бях принуден отново да крада. Това омръзна бързо, парите бяха малко. Реших да се заема с нещо по-мащабно. Кражи в магазини, кражби на коли. В началото бе лесно и бизнесът върви. Обличах се добре и си казах не е зле, ако имаш днес пари, във всичко ти върви. Готини момичета движиха се с мен и мило ми говориха, ти си Супермен. А Супермен да бъдеш днешно време не е лесно. Трябва ти пари, за да живееш интересно. Занимавах се с кражби, далавери и продажби, а парите се не стигат и не стигат. Разходите мои вече трудно те покрива. В главата ми въртяха се няколко въпроса, чието отговор да си призная много ме ядоса. И въпреки че бях сигурен, не го желая, обществото ме принуди, ще започна да го правя със своите неписани и писани закони. То ме кара да претъпвам човешките закони. Не беше нещо сложно, не беше невъзможно, а беше нещо мръсно, но беше вече късно. Решението взех, търгува с наркотик. Дали съм прав? Разбира се, че не. Но за мен така наистина ще бъде по-добре. Може хора да умират, но нали те ме презират. Те всички са безлични, те дори са и излишни. А този живан свят нима не го разбра. Оцеляват само силните сега. А те наистина не бяха никак силни. Бяха много жалки и с психики лабилни. Купуваха у хора, изгубили надежда. Съзнанието тяхно много бързо се подвежда. Купуваха го малки, купуваха големи. И всички бяха хора затрупани с проблеми. Идваха при мен и ме молеха за помощ. Спасението търся в наркотика, разбери. Моля ти, човеко, помогни ми, помогни. Аз разбира се помах и пръха си бях продавах. Но истината за живота бавно осъзнавах. Бях превърнал се в убиец, бях превърнал се в здрав. И животът на хората превръща в кошмар. Хей, кой ти дава право? Кой ми дава право? Това въпросът беше, но очудвам се защо. Въобще не ме беше, не се интересувах за чуждите души. На мен бе добре, бях поне с пари, че някой там умира, защото няма сили да се бори с живота. Това не го разбирам и човекът аз презирам. Душата ми без чувства е към този техен край. И дано поне смъртта си те намерят своя рай. Те едва не са разбрали, тази истина е да. Оцеляват само силните сега. Всичко тръгна на добре и въобще не беше зле. От никой аз не се страхувах, хората вербувах, но веднъж съм се случайно се изтъних най-нелепо. Цял живот ще помня това, че ги е проклето. Затвора ме прибраха, в затвора съм сега. Едва сега разбрах, играл съм губеща игра. Бандиза беше трудно, ставах ми дори. От бачкането тежко, всичко ме боли. Надзирачи и тикани заяждаха се с мен. Пиеха ме лошо, за тях не бе проблем. Затворниците стари бяха толкова зли. Нямаше човечест в тях, нити души. Бях попаднал сред темака в обществото и всеки бих съветвал да ни търси тук доброто. Не може да повярвам, че това се случва с мен. Как възможно е това, да нали съм Супермен. И за седем път усещах тази истина една. Оцеляват само силните, нима не го разбра. А времето проклето сякаш беше спряло. Минаваше те бавно и всичко ставаше банално. Имах много време да размислям.
плановите мои на широко да обмислям за тази мъжотия, която тук видях, че безсмислен е животът ми. Това сега разбрах и да е единственото правилно решение за мен. Излязали от тук ще бъда променен. Чаках много дълго, би казал цяла вечност, и това бе преходът към моята човечност. Чаках и ето един прекрасен ден отвори се вратата, пуснаха ме навън сред самотата. Не можех да повярвам, че това е свободата. Всичко беше толкова различно. Не знам защо го казвам, навярно е излишно. Бях толкова объркан. Някой би помислил, че вече съм побъркан. Имам чувството, че съм попаднал в измерение, където всичко губи своето значение. Вече нямах приятели, даже нямах ни приятели. Бях толкова самотен. Това изглежда беше краят на света, но аз не се отчаявам, бях сигурен в това. Оцеляват само силите, нали така? Но нормална работа търси си сега. Не искам да започвам отново да крада. Искам често да живея така, е по-добре. Но всичко се развареше след моето досие. От всеки го отвърнем, от всеки го признат. Как нормално да живея, работа да си намеря. Как човек да оцелее в този шибан свят. Пълен с омраза в обществото, сиво и безлично пълно показа. И всичко пак опираше до думата пари. Ако исках да живея и отзад да не умра, отново трябва да започна да лавери да въртя. Защото никой не може да живее без пари. Без тях и прогресът напред не може да върви. Пари ни убиват сега и управляват нашите малки и безчестни сърца. Пари те ни карат сега да превръщаме живота в кошмарна алчността. Пари! Ей ти! Кой по дяволите си ти? Как кой? Аз съм човек. Какво? Човек и аз тия. Това не е вярно. Ти нямаш право да наричаш себе си човек. Ти не си нищо повече от едно двукратно същество, дарено от природата с разум, който използва само срещу себе си. Нема и човешко създал оръжие, с които земята може да бъде унищожена за секунди. Нема и човешко човек да убива човек, да се тъпче с алкохол и наркотици и обладан от тяхната зловеща сила, да се превръща в дяволско изчадие, което може да бъде наречено всякак, но не и човек. Огледай се около теб, нима не виждаш това, което те заобикаля. От бокуците по улиците до цялата мъжотия в живота. Всеки ден стават хиляди убийства и грабежи. Корупцията е навсякъде. Няма вече идеали, няма стремеж към нещо висше и всичко пак опира до малките незрачни картинки, наречени пари. Не знам защо, но всички се правят, че не забелязват нищо. Все още тях не ги засяга. Насилието е навсякъде около нас, но никой не обръща внимание, защото не е доправил до задника. Но защо когато се прибереш у вас, заключваш вратата? Нали на тебе няма да ти случи нищо? Нали си човек? А може би не си, а?